Огнян Драганов ще продължи да ръководи Старозагорската опера. Той спечели конкурса за директор на културната институция със значителна преднина пред останалите кандидати Стефан Линев и Красимир Къшев, които не са набрали необходимият минимум точки, информира на сайта си Министерството на културата. Драганов бе временно изпълняващ длъжността директор от април миналата година. Възможността да имам 4 годишен хоризонт, както аз, така и моя екип, да дава възможността да планираме добре нашите спектакли, да можем да поканим хора, солисти, екипи, които да работят в Стара Загора, за да подготвят и представят представления всеки месец по едно заглавие, което е с високо качество, както на изпълнение, така и на чисто визуална и музикална партитура. Надявам се, разбира се, с назначаването на длъжността за сега има две или три кандидатури на различен директор на операта. С негова помощ, разбира се, да поканим тези хора, които да действително да привлечат публика не само от Стара Загора, но и публика от чужбина и от България. Разбира се, продължаваме с нашите планове за операта на открито, опера на стадиона. Имаме един действително така амбициозен проект и план да направим клетниците, мюзикъла клетниците през месец юни, края на месец юни на стадиона. Радвам се, че ни дава този хоризонт, радвам се, че заложиха на моя екип, радваме се, че можем да покажем онова, което всъщност ние година и 4 месеца защитавахме като програма, която, разбира се, беше реализирана в една трудна ситуация, ситуация, в която операта беше в началото в една трудна финансова беда, но след това, надмогвайки всички тези проблеми, ние успяхме да стигнем, да удвоим, даже бих казал да удвоим продажбите и броя зрители, които посетиха нашите спектакли. Пожелавам добър час на всички в операта и се надявам заедно да изведем операта на един друг рубеж. Европейски, по-близко до хората и операта действително в Стара Загора да бъде он институт, който всички ние мечтаем да се превърне в такъв. Огнян Драганов е завършил музикалното училище в Стара Загора с тромпет. Изучава оперна режисура в Нов български университет 2 семестъра в класа на професор Ваня Бачварова. Завършва курс по оперна режисура в Страсбург, Франция, като асистент режисьор на световно известният оперен режисьор Албер Андре Льорю. Дипломира се в Държавна музикална академия Панчо Владигеров в София, специалност оперна режисура в класа на професор Павел Герджиков. Своя професионален опит натрупва в Софийската опера, където последователно е помощник режисьор, асистент режисьор, режисьор и заместник директор през периода 1998-2002 година.